Преди обед продължава. За нея каквото и да се каже ще бъде малко. Тя е жената, за която цял свят говори като за феномен. Разбира се, става дума за Ванга. Нови факти около живота на пророчицата излизат наяве благодарение на журналиста Жени Костадинова, която посвещава години на изследването на Ванга и в момента днес тук е гост в Преди обед. Добре дошли. Здравейте. Здравейте. Едно от актуалните неща около Ванга и събитията, които се случват в днешния ден по света, което ми направи впечатление на мен в последните дни, твърди се, че тя е прогнозирала събитията, на които ставаме в момента свидетели в Сирия. Наистина ли е така? Вашите изследвания какво сочат? Може би. Аз не мога да кажа със сигурност, че е точно това, което става днес. Ванга е предсказала, защото пророците обикновено не посочват дати и не назовават нещата точно. Говорят леко завуалирано, иносказателно, основно за да не плашат хората, да не всяват смут. А и защото в техните видения те виждат картини, но не могат по някакви косвени детайли могат да съдят за какъв период от време става дума. Но действително за Сирия, това, което аз съм открила през дългите години, в които изследвам, анализирам, събирам пророчествата на Ванга, е обезпокоително. И когато започнаха нещата там, аз така също се позамислих, защото още 70-те години, 75-та година, когато професор Никола Шипковенски е заедно със своя екип и я изследват и снимат филм за нея, тя в контекста на един техен разговор казва: "Леле, Сирия, какво ще стане с нея? Камък върху камък няма да остане от нея. Горките хора в Сирия." Но няма да е скоро, казва тя, все пак 75-та година. Това нещо е документирано във филма, в тези кадри, които са тогава заснимани, и филма на Невена Тошева, Ванга феномена, който е черно-бял и от 70-те години, и действително това не е преразказано, не е нещо, което може да е условно, но дали се отнася за случващото се сега, не се наемам да твърдя. От друга страна пък в други разговори с нейна близка приятелка Бойка Цветкова, някъде 90-те години, тя споменава пак лаконично, между другото, много често истинските, големите прозрения са казвани само с по едно-две изречения. Тя казва така: след 2000-та година ще изчезне една арабска страна и ще потъне един град. Няма да е скоро. Няма да е в началото. Но пак звучи притеснително. Доста апокалиптично. Да. 80-те години пък пред Красимира Стоянова, пред нейната племенница, тя е записала едно нейно изказване, че ще се променя съзнанието на хората, много промени предстои в човечеството, хората ще се разделят на групи по вяра, ще дойде на света най-старото учение, не споменава кое, но рано е още за това. Още Сирия не е паднала. Ето пак една интересна провокация. Предсказания, ако можем така да ги наречем, за които вие в годините сте убедена, че са направени наистина от Ванга, не става въпрос за преразкази, украсяване и така нататък, може да се каже, че вече са се случили? Много са така покъртителни и тревожни прозренията и пророчествата и предупрежденията и относно природата и замърсяването. Тя казва още пак така в края на 70-те, 80-те години, че природата ще ни накаже, защото ние злоупотребяваме с нея, тровим я, и тя казва така: лука, чесъна и пипера ще изчезнат, пчелите също ще изчезнат, а млякото ще стане вредно, то ще се отрови. И ето, свидетели сме на това. Пчелите наистина в цял свят изчезва тяхната популация и почти се доказва, че това се дължи на генномодифицираните храни, което се прави, хербициди, пестициди, изобщо химикалите, с които... Млякото също. Абсолютно отровна. Съвсем наскоро китайците или японците, които бяха, изобретиха генномодифицирана крава, която, представете си какво мляко ще дава. Аз всяко едно такова нещо, което го видя като новина, веднага свързвам с онова, което е казала Ванга, и си имам едно на ум, но се моля така, защото тя винаги казва: всичко е във вашите ръце. Това, което аз виждам, не е на 100%, че ще стане.
все пак човекът е свободно същество, той има воля. Ако ние се вразумим, ако постъпим по-мъдро, тези всичките неща може и да ги предотвратим. Не е невъзможно. Пред вас е последната ви книга. Има много книги за Ванга, много филми и така нататък. С какво тя е по-различна от всичко друго, което сме виждали? Ами това е един албум Ванга Пророчицата, който аз написах в чест на 100 годишнината от нейното рождение. Миналата година беше това. Плод е на така 15 годишни вече търсения по темата, срещи с страшно много хора, разговори, контакти, изследване на филми и така нататък. Но тази книга, това, което я отличава, е нейната документалност. Тя съдържа над 250 фотографии, повечето от които се публикуват за първи път. Виждаме някои от тях на екраните. Виждаме някои от тях, да. Виждаме Ванга и в по-младите години. Нещо, което всъщност беше и доста трудно, но да се открият тези фотографии. Искам специално да благодаря на Фондация Ванга, на академик Светлин Русев и на Димитър Вълчев, които ми предоставиха една много интересна снимка. Ванга с сестра си Люба и с техен родственик, може би края на 30-те години и още в Струмица. Тук отново е тя. Тук отново е тя, млада, сравнително. Това сигурно е 50-60-те години. Те са датирани всички снимки, както и всички пророчества, които съм цитирала. Те са пред кого са казани, по възможност и кога, защото истина е, че не е водена документалност, няма документалност за Ванга. Никой не е записал и съхранявал с идеята, че един ден ще пишем книги за нея или ще разказваме за нея. За финал какво предстои да се случи на Рупите в края на тази седмица? Ами да, в неделя на 14 октомври, когато е храмовия празник, в Рупите Света Петка, построен от Ванга, ще бъде представен на албума Ванга Пророчицата и това ще се случи в залата, фотодокументалната зала Ванга, която също ще се открие на този ден, подредена от Светлин Русев. Ще бъде представена книгата, ще говорим за пророчицата и най-вече за нейните морални напътствия, защото в тях има много голяма сила и прозрение и там е разковничето на това. Ако не искаме лошите пророчества да се случат, нека да се замислим за живота си, нашия, на страната ни, въобще на света. Благодаря ви, че бяхте с нас в днешния предиобед.